Кога е време да се обърнем към съдов специалист? Разширените вени не са само козметичен проблем. Те често са знак, че венозната система не работи както трябва. Затова при оплаквания като тежест, болка, умора или подуване в краката е добре да се обърнете към съдов специалист. Съдов хирург или ангиолог. Видими, изпъкнали вени, мрежовидни капиляри, кожни промени или трудно зарастващи рани също са сигнали, които не бива да се пренебрегват. Дори когато симптомите са леки, това може да означава, че има подлежащ сериозен проблем. Колкото по-рано се постави точната диагноза, толкова по-лесно и ефективно е лечението. А освен познатите консервативни методи, като гелове и чорапи, често има и по-съвременни щадящи решения. Не отлагайте! Ранната консултация е важна не само за здравето на вените, но и за по-лекото възстановяване.